Здравейте, това е видео номер 2 от поредицата за светиването им, като това е колаборация с Дари Nails Only. Линк за канала на Дари може да намерите в самото описание, тъй като тя има страхотни и уникални модели. Това е маникюра, който тя направи. Оговорихме се да използваме само два цвята, лак за ногти и подръчни материали за декориране, така че да не се налага да се купува допълнителни неща, за да може да си направим красив маникюр. Това в момента вече е маникюра, който ще ви представя. Това са няколко различни техники, като бих искала да обърна внимание и да благодаря на Ани Тинчева за нейния коментар на предното клипче. Надявам се дали да съм се постарала малко повече. Също така ни Ванеса, Диана, Ивайла и на Стефи. Като начало за направата на моя маникюр се полага бяла основа, кръмообразният Golden Rose. Като не се притесняваме чак толкова много дали ще излезе отстрани върху кожичките, понеже в този момент имах косъмче от моята котка, закачено някакси на самия лак. Като сега ще видите как най-накрая успех да го махна и сега вече много по-лесно мога да нанеса втория слой бял лак за ногти. Независимо, че както видяхте в началото на червени ногти, когато поставим бялата основа, самото червено изпъква много по-бързо и много по-лесно и става по-ярко. Затова с червеният лак, вече върху изсъхналият бял, нанасяме един слой. Единствено на котрето и на палецът. Следващата стъпка, която лично аз предприех, след като вече ногтите изглеждат по този начин, както аз съм показала, това беше бета със самото декориране. За целта използваме най-обикновена фибичка от най-обикновените, така наречените боби пинс на английски. И започваме да декорираме котрето с бяло лак на точици. Стараме се точиците да бъдат максимално еднакви, доколкото може да се постигне това. Но върху вече така поставената добре основа много по-лесно се нанася. Върху показалецът нанасяме червени точки от червения лак. И отново, както виждате, върху бялата основа те изпъкват много бързо и стават много ярки и много красиви. И по този начин котрето е червено с бели точки, а показалецът е бял с червени точици. Към момента вече ногтите ни трябва да изглеждат по даденият начин. Сега, за да направим сърчицата, които видяхте, използваме хартиено пиксо и ножичка за маникюр. Като направим 4 лентички от хартиеното пиксо. Защо хартиено пиксо? Защото той има по-малко лепило отдолу на самата основа. Поставяме го отстрани, така както аз в момента правя, така че да се получи един триъгълник в началото на ногтя. И сега директно с четката от лака, респективно с червения лак, тъй като в момента работим в средния пръст, който е с бяла основа, правиме самото сърчице. Долната част ще се получи със сигурност права както трябва, затова се налага отгоре само да направим леки полукръгове. Махаме тиксото и коригираме с белия лак там, където се налага. Тъй като в случая поставих прекалено много червен лак, а и очевидно не бях оставила лакът, който като основа да изсъхне максимално добре, макар че бях оставила за повече от 15-20 минути. Но все пак, една такава лека корекция и нашето сърце е готово и изглежда перфектно. Там, където имаме малко повече лак отстрани, почистваме с тръдена клечица или с клечка за зъби. Така че след това, когато почистим самия маникюр, да ни бъде по-лесно. И към момента е това. Същото правиме на палеца, но там правиме с бяло сърчице върху червената основа. И понеже се чуди върху безименния пръст какво да направим, затова ще направим най-лесният вид за water marbling, а именно с клечка за зъби. Така че да се получи едно преплитане на бялото и на червеното, тъй като се получиха доста матрични останалите ногти, исках да внесам нещо малко по-интересно. И това е. Към момента вече сме готови. Следващото нещо, което ще предприемем, е използването на 99% ацетон и чечица по възможност за маникюр или дори клечка за уши, ако имате такава. Предполагам, че имате. И почистваме старателно всичкия лак, който е минал отстрани по една или по друга причина. Използването на ацетон, възможно най-силен, прави почистването много по-лесно. Последната стъпка е да запечатим нашия маникюр с топ лак, така че той да стане прекрасен и блестящ и да издържи максимално дълго време върху нашите ногти. По този начин готови за посрещане на Свети Валентин и за един романтичен ден, вечер или каквото пожелаете, можете да си направите този маникюр или един детайл от него. Надявам се самото предложение да ви е харесало, да го изпробвате и да се свържете с мен или в коментарите отдолу в YouTube или в Facebook.
Не забравяйте да се абонирате, тъй като всичко прекрасно и хубаво те първо предстои. До следващия път!